Ви представям нещо, което е още по, как да кажа, приятно. Едно видео с Мариана Маринова, Мисис България 2007 година, която сега прави реалити формат за дами с, как да кажа, по-пишни форми. Рубенсови. Добре, добре, да. Криси. Да видим това видео, много интересно. Организираш конкурс за Miss Plus Size. Конкурсът вече е организиран, защото той премина няколко етапа. По кастинга се явиха, сега ще кажа, 44 или 45 жени, което може би звучи малко, но истината е, че това е страшно много за такъв проект. Идеята ни беше да бъдат 8 финалистки, които ги събрахме под един покрив. Две седмици живяха заедно, имаха различни задачи, имаха различни ментори. Това, което ги обединява е, че това са жени, които ясно не отговарят на критериите за моделки. По-пишни форми. Определено много пишни форми. Имаме участничка, която е 155 кила, но са изключително артистични, много забавни, супер позитивни. Това, което ми направи впечатление е, че за времето, в което бяхме заедно, тези две седмици, от сутрин до вечер, нямаше нито на момиче, което да се скара с друго. Пишни, красиви, интересни, интелигентни. Има момичета, които работят в бан, например, едно от тях. Влияят ли килограмите наистина на самочувствието ни, на това как можем да се реализираме успешно? За мен е много важно да покажем, че красотата няма форма. Важното е ние да се приемаме красиви. Момичетата ни разказаха много интересни истории. Например, една от тях каза, че се е борила с килограмите много години, че е изпадала в ужасни ситуации. Разказа ни как са и чупили телефона в детска възраст, как са и се подигравали. И тя каза така, аз в един момент видях, че с тези килограми не мога да се пребора. И реших, че вместо да се тързая години наред за начинът, по който изглеждам, по-добре е да го приема такъв какъвто е и да се възползвам от него. И с днешна дата тя е професионален плюс сайз модел, нещо, което съществува и в България, не само в чужбина. Смяташ ли, че в България все повече се налагат да се харесват тези стандарти латиноамериканските, американските, по-пишните форми? Вълната от макси модели в щатите беше някъде около преди 4 години, докато сега в България тепърво навлизат тези неща. Когато аз си направих бразилското дупе, тогава беше супер странно за повечето хора, как някой, дори с моите приятели, как нали ти беше толкова слабо, защо така изведнъж реши такава форма? Ами всички бяха така, живеех на такова място, където не си част от тях, ако нямаш такава форма. Казваш, че денят се познават сутринта, кои са знаците, които ти подсказват и успяваш ли да обърнеш обратната посока, ако е тръгнало лошо? Не. Аз съм Зодия Скорпион и съм супер емоционална и като тръгне лошо, даже си го бутам до края и го правя още по-лошо. Хората какво правиме? Избираме да живеем много често в миналото, защото като се обърнем назад, в миналото виждаме само всичко в розово. Забравили сме болката, докато са ни правили зъбите и си виждаме днес само красивите зъби. Също така хората много обичат да гледат и в бъдещето, защото по същия начин там обикновено си слагаме розовите очила и си казваме, утре ще бъде по-добре. Истината е, че ние имаме само днес. То е единственото сигурно нещо. Днес. И затова казвам, че денят от нас зависи да си го направим днес такъв, какъвто е в настоящето. Сега разбрах защо аз трябва да представям това видео. Опитвам се да приема това, което виждам в огледалото и да се харесам такъв, какъвто съм. Не. Все още не ми се получава, но може и да стане. Някой ден ще подслабна. Няма да можеш да го промениш вече, така че просто приеми го. Да, според мен това няма да можеш да го промениш. Това е... не знам, това е глупо. Винаги може да се промени. Ами можеш, аз кога ти предлагам, ти пойди с ме косата, но ти не искаш. Значи няма да можеш да го промениш. Аз ти говоря за нещо друго, ти ми говори за косата. Ето говорим за външен вид. Да. Иначе ти не виждам какво друго ще промениш. Косата ще ти реши много проблеми, Юли. Извинявайте, много масов, както съм в това предаване вече колко, четвърти месец ще стане. Постоянно се говори за косата на Юли. Ми земи я малко. Един път пробвай така малко. Сега поне по празниците можехме малко. Хората правят някакви неща. Айде де, Юли. Ема как да го направим? Разбирам да е това, за което Мариана говори. Тя понеже ми е била гостинка и ми е разказвала за това нещо с правенето на бразилско дупе. Боже ми ли мой. Тя живееше някъде, не мога да се сета, в Латинска Америка, къде точно съм забравила вече дълго време там с приятеля си. И историята беше много интересна. Мариана, извинявай, ако нещо някъде ще нафантазирам, но беше интересна, защото тя се обажда и иска да си направи бразилско дупе. Пристигат двама души, които носят една бутилка с нещото, което трябва да инжектират в дупето, в тях,
просвате на леглото, забиват съответно нещата, с които се инжектира това нещо, през 3-4 дупки, правят и едно огромно сочно дупе. Болките са ужасни, тя не може да сяда там известно време, но това е разбираемо, нали, след толкова инжектиране, не знам, силикон ли се инжектира или нещо друго в случая, там какво се инжектира или нямам понятие. Идва си мъжа и тя се опитва да го скрие от него, нали, ходи някак си, обаче не може да седне насам натам. Той никак не е доволен от това, което е направила, но така се случват историите. Да, и аз я спомням тази история, обаче тук откривам известно противоречие, защото тя самата каза, че е живяла на място, където всички дами са били с подобни задни части. И това е било причината тя да си го направи. Тоест, да бъде като другите. Да. А сега прави реалити, в което иска да даде кураж на жените, които са по-пишни, да се чувстват добре. Аз смятам, че човек наистина не бива да изпада в тежки комплекси, когато е по-различен от другите. Сега, пълно лицемерие ще бъде да кажем да, няма значение как изглеждаш, не е случайно има толкова диети, не е случайно всички искат да са елегантни, и мъже и жени, но ако си малко по-пълничък, пък има жени, на които това е мотива. Просто и мотива да са по-пишни. Има мъже, които харесват такива жени. Разбира има се. По-пълни жени с чудесни форми на лицето. Така че трябва човек, права е за това, да свикнеш да се приемеш. Въпросът е да си носиш килограмите със самочувствие, защото аз пък не харесвам жени, които са пълни и през цялото време обяснят това аз колко съм дебела и продължава да ядат. Докато ако си го носиш с вътрешно спокойствие, това сама се харесвам, може, много по-симпатично. Искам само да ви обърна внимание, че това се отнася не само за жените, а и за мъже. Точно така, да. Да, имаше един мой колега, наш колега, който каза, аз съм толкова вече пълен, че няма как да отслабна. Затова, защо няма да пазя диети? Работа. По-добре цял живот дебел, отколкото гладен и дебел. Но, при жените е Рубен Софтип, при мъжете какъв е, не мога да се сетя. Еми, да. Те са два варианта, нали? Имаше този стария лав, дето дебелия мъж с пари е мечо, а дебелия мъж без пари е свиня. Важно е да се чувстваме добре в кожата си, колкото и да е клише, това е факт. Когато се чувстваш добре в кожата си, лично ти прави впечатление дали си Рубен Софтип или оня Ван Дайк там, дето го турмози всеки ден. Както и да е, давайте тая реклама, веднага след това продължаваме. Имаме, какво имаме днес, бе, колеги? Християна Луизо, ще си говорим с нея. Много е сладка Християна, знаете, победителя в X-Factor, сега беше в маскирания певец. Тя е от Кипър, какви са традициите там по празниците, какво правят, ще разберем от нея малко по-късно. А от Дубай имаме много специална среща, ма няма да издавам, да. Yeah.